Добре. Отговарям на 3 често задавани въпроса, без сложни термини и енергийни речници от 3000 страници. Ако сменя търговеца, някой идва ли да ми смени електромерите? Не. Смяната не е ремонт в електрическата мрежа на обект. Просто се променя търговецът, с който работиш, като физическата връзка към бизнеса ти остава абсолютно същата. Как да подпиша стоки? Необходимо ли е да посетя офис, да нося папка, печат, 3 копия и химикал, който ми пише? Свързваш се с нас, ние анализираме твоето потребление и на база на това ти предлагаме най-доброто решение за твоя бизнес. Токи изцяло се заема с смяната. Къде мога да си виждам и съхранявам фактури? На SMS, в пощенската кутия или в чекмеджето, където изчезват всички важни неща. На Okitoki можеш да следиш историята на фактури, плащанията и потреблението си за абсолютно всички обекти. Когато получиш фактурата си, можеш да използваш линка за онлайн плащане с карта във всеки удобен момент за теб. Имаш въпрос за енергията на бизнеса си? Свържи се с нас, ще ти помогнем да разбереш процеса ясно и да избереш план, който отговаря на нуждите на твоя бизнес.